Здравейте, уважаеми колеги! Представяме ви седмичния информационен обзор. Първата новина е директно от Комисията за защита на конкуренцията, която в изпълнение на един от основните си приоритети за дейността през 2023 година, именно борбата срещу манипулиране на обществени поръчки, със свое решение образува производство за установяване на евентуално извършено нарушение по член 15 от Закона за защита на конкуренцията от страна на Скорпион Инвестрой ЕООД и ТЗД Надлез Магистрална. То се изразява в забрана за споразумение с цел манипулиране на процедура за възлагане на обществени поръчки. Производството пред комисията е образувано след сигнал на заместник министъра на регионалното развитие и благоустройството, в което се изказва съмнение за наличие на споразумение, решение или съгласувателна практика по смисъла на член 15 от ЗЗК между участниците в процедурата за възлагане на обществена поръчка. Конкретните съмнения са породени от еднаквото съдържание на техническите предложения в частта работна програма, обяснителна записка на двамата участници. Ще следим да видим какво ще стане от тук нататък, така че продължаваме и с следващата новина. Тя също е доста интересно, в смисъл, че държавата започна процедура за нов договор за пътнически и ЖП превоз. Това стана след като Министерството на транспорта прави крачка към подготовка за възлагане на нов договор за пътнически ЖП превоз. За целта в регистъра за обществени поръчки е качено обявление за предварителна информация за провеждане на процедурата за избор на превозвач за извършване на обществени превозни услуги с железопътен транспорт. Обявлението е качено в регистъра за обществени поръчки на 31 октомври. Следващата новина, която е от изключително значение, е, че най-после Агенция обществена поръчка подпомогна възложителите, като в тяхна подкрепа и въз основа на информацията, предоставена от Комисията за защита на конкуренцията, публикува списък с стопанските субекти, за които е налице основания за отстраняване по член 55 алинея 1 точка 3 от Закона за обществените поръчки. Съгласно този член е допустимо участник, респективно кандидат в процедурата за възлагане, да бъде отстранен, когато с влязъл в сила акт на компетентен орган е установено, че е сключил споразумение, нарушаващо конкуренцията. Тази възможност се прилага по преценка на възложителя, като задължително условие да е била изрично оповестена в обявлението за откриване на процедурата, съответно поканата за потвърждаване на интерес или поканата за участие в преговорите. Основанието за отстраняване по член 55 алинея 1 точка 3 от Закона за обществените поръчки се прилага до изтичане на 3 години от датата на влизане в сила на акта на компетентния орган, с който е установено нарушението на конкуренцията. Във всеки случай, в съответствие с разпоредбата на член 56 алинея 1 от Закона, кандидатите и участниците могат да представят доказателства, че са предприели мерки, които гарантират тяхната надежност, респективно възложителя е задължен да ги разгледа и да ги прецени при отчитане на конкретните обстоятелства, свързани с нарушенията. Можете да го намерите на портала, този списък, за обществени поръчки в секция Образци и списъци, раздел Списъци. Следващата новина, която ви представихме, е, че агенцията проведе семинар на тема динамични системи за покупки. Споделен опит от Италия и Словакия, участието взеха експерти от агенцията и представители на възложители от различни сфери с дейности в областта на здравеопазването и образованието, както и на представители от Централния орган за покупки. Представен бе опита на Италия и Словакия при възлагането на поръчки при използването на динамичната система за покупки и рамкови споразумения. Семинарът се осъществи в финансовата подкрепа на оперативна програма Добро управление с финансиране от Европейския съюз чрез Европейския социален фонд. С това завършваме нашия информационен обзор и ви пожелаваме една хубава и слънчева седмица.